този ден, в който действително подвига на нашия пълководец Каварналиев Константини, виждате този прекрасен паметник, негова чест като военен, като човек, като изключителен стратег и най-вече характер. Се сещам и за тези наши, казвам, приятели, кандидат Димитров и Краси Озунов, които бяха толкова силни радетели и за паметника, и за делото на Каварналиев и за много други. Особено на 3 март, като слушаме речите на площада и винаги Дойран се споменава. Сигурен съм, че и бих ви помолил така да го с камерите си да го покажете на много българи, които не са идвали. Защото тук на тези места точно стотици българи си дали живота. Проляли си кръвта. Това е пропито с кръв. И не само българска. Гръцка, французска, френска, италианска, какво ли не? Германска. Била е така сапница. Война след война. Балканска, междусъюзническа, първа, втора. Ние вече доста години живеем в мир и имаме редкия шанс да видим и Република Северна Македония заедно с нас в един съюз в НАТО, в Европейския съюз заедно. И действително от тези места да могат всички българи да дойдат да се поклонят пред геройството на нашите герои, които са загинали тук. Всичко останало да отива в сферата на туризма, икономиката. Така че щастлив съм, че изпълнихте и ангажимента си, който толкова години не можахме да го направим, сега го направихме, който всъщност почита един изключителен пълководец и герой. И покрай него и други, които не са знайни сега, които са загинали заедно с него, за да спаси цивилното население, да може, когато са бягали, да напуснат, а и неговите войници. И после идват неговите войници, защото то е била война след война, и те правят паметника. 9-та Племенската дивизия, мисля, че беше, ако не греша, но тук виждам и знамена на ВМРО.